السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналия петъчна проповед за важността на молитвите обърнах вниманието ви. Много хората написаха писмата за това. И също казаха, че те са не молиха както трябваше. Така и под организации и системата на джамата написаха писмата. Наистина ние не се обръщаме внимание и в бъдещето ще се обърнем внимание за това и правим програми за това. И това също, че в бъдещето ще опитваме винаги, че да се молим. Нека Бог да им даде възможността за това и нашите джами наистина да запълни с молещите, но система трябва да разбира, че ако искате хубав резултат, постоянно трябва да вършите работата. В началото има много от нас, които с сила започват своята работа, но след малко време те не вършат работа правилно. Това е природата на човека. В членовете на джамата, когато не вършат правилно работата, това не дава хубав резултат. Но ако системата не върши работата, то е много опасно. Ако хората, които се обръща вниманието на хората към това, ако тази система не върши работа правилно или няма интерес да вършат своята работа, тогава не мога да възпитаваме на членовете, което е природа на човека, който не вършат работа, и затова под организациите и системата на джамата за своята работа е особено. Тази работа
за който Бог каза, че това е целта за нашето раждане, създаване. Трябва да правят такава програма и такава програма, че с времето да не показват хората слабостите, а всеки ден да има развитие. Нашите молитви, когато ще бъдат хубави, тогава ще имаме развитие и успехи. Затова това е много важно нещо. Цялата система да вършат тази работа правилно. Жените също, те трябва да вършат своята работа, да наблюдават молитвите на децата в къщите си и да им дадат внимание, да имат те навика да се молят. И мъжете постоянно да казват на своите мъжете да отиват в джамиите да се молят. Това е работата на жените. Ако жените ще вършат своята работа, това ще има много хубава промяна. И така и искам да поправя грешката на такива хора, които казват, да не кажете на нас за молитвите и да напитате. Защото това е нашата между нас и Бог връзка. Много жените казват, че ако ние казваме на своите мъже, тогава те се карат. На такива хора искам да кажа, че наистина това е връзка между човек и Бога, но да се обърнете внимание и да казване, това е работата на системата на джамата. И така, това е същото работата на жените, това е задължително. Ако само е това, че когато ще желая, ще се моля, или не, няма да се моля, или на сутринната молитва в фаджар, ние спиеме, през нощта спиеме, защото трудихме през деня, затова не се събуждайте за нас. Ако така има желанието, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям, нека Аллах да го благослови, защо той е казал на жена и на съпруги на съпругата, че който преди се събужда, той да се събуди на другия. Ако той не прави, тогава трябва да хвърли малко вода на лицето. И на няколко място е по-строги думи каза. Няколко традиции представи предишната проповед. Затова не е правилно да казваме, че ние сме свободни в такава работа. Това е връзка между нас и нашия Бог. С джамата, на който вие сте, казвате, че сте член. Ако това възпитава на своите членове и пита на членовете за молитвите, и тогава не се ядосвайте, трябва да помагате на системата. Ако човек самия да се моли и да казва на света и с гордостта да казва, че аз колективните молитви спазвам, това не е хубаво, това е грешка. Но на всеки трябва да бъде ясно за важността на молитвите и за това той е с много
за пророк и на заповеда на Бога и на неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, трябва да подчинява заповедите им. С тези думи за молитвите няколко неща от думите на обещания Масия алейхи салам ще ви представя. Те са свързани с проблеми в религията. Той се обръща внимание на един Ахмади. Трябва да подчиняваме тези думи. И хора питат за тези въпроси, затова е много важно да ги обяснявам. С благословите на Бога в Джамаат Ахмадия муслима хората влизат в различните групи на мусулманите, преди които те вършиха, те така Джамаат Ахмадия не върши, защото ние обещания Масия алейхи салам разказал тези неща и ние когато на обещания Масия алейхи салам мислим, че той е дошъл като пророк, каквото той каза, ние това подчиняваме. И тези неща са свързани с пророк саллаллаху алейхи ва саллям и също с неговите последователи. В тях едно важно нещо е дигането на ръцете, рафа яден, че в молитвата на всеки зов на такбир и на навеждане да предигаме на ръцете, това се казва рафа яден. И за тези малки неща правиха различните групи и подгрупи. Не само това, те се кареха и казваха кафири, неверници един на друг. Ако някой човек от една се молят джаназе намаз и ходжите казват, че сега неговата сватба свърши, това не беше в старото време. Сега също слушаме такива неща. В Индустан, Индия беше такава новина преди няколко дни, че хората се молиха на намазе джаназа на един човек и ходжите казваха, че вашите сватби свършиха и след това село се събира едно място и така отново се уяниха мъже и жени помежду си. Това е една подигравка с религията. Обещания Масия алейхи салам, който свърши тези всичките разногласия, за той каза, че аз съм дошъл като пророк за мусулманите. И той също решава тези проблеми, тези малки разлики, които бяха. Той също каза, че те са позволени, че ако някой върши така и така, затова за дигането на ръцете, рафа яден, той каза, това е позволено, няма проблем в това. Дали някой върши така или не, в традициите пише двата начина. И от вахаби и сунните ние имаме този резултат. Някои правят да се дигат ръцете, рафа яден, и другите не. Това означава, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е прави рафа яден в едно време, след това той изостави. Но той върши тази работа и някои хора вярват, че не трябва да се карате за това помежду си. Но обещания Масия продължи тази работа, на който пророк саллаллаху алейхи ва саллям е продължил за дълго време. Затова една традиция също има от Сахибзада Мирза Башир Ахмад Сахиб. Той пише, че Хафиз Нур Мухаммад Сахиб от село Файзулла Чак, той пише, че един път питахме на обещания Масия алейхи салату ва салам
че сура Фатиха и дигането ръцете и амин, че какво е заповед в исляма. Той каза, това е позволено от обещания, от традициите, трябва да ги вършим. Сайфзада Мирза Башир Ахмед Сайф каза, че аз казвам, че Фатиха халф имам, това е от обещания Масия алейхи салату вассалам, че след имама, да когато има колективна молитва, трябва да рецитираме сура Фатиха. Но за дигането ръцете и амин на висок глас, че Асаб така не каза. Ако той мислеше, то е задължително, тогава трябваше той също да върши тази работа. Но ние не гледаме така на него и той не вършише така. Той пише, че аз мисля, когато Хафиз Сахиб питал на обещания Масия, бяха много неща. Затова той, гледайки на първо нещо, е дал отговор за сура Фатиха след имам да рецитираме. И Allah знае хубаво. И една друга традиция също разяснява това, че правилно е да рецитираме сура Фатиха след имам, но другите не. Неща не. Сайфзада Мирза Башир Ахмед Сайф пише, че Мия Абдулла Сахиб разказал мен, че в началото, че не и правих вдигнах ръцете в молитвата и на високо казах амин. И след когато се срещнах с обещания Масия, дълго време продължих така. След дълго време, когато се правих молитва след обещания Масия алейхи салату вассалам, след молитвата, той усмивкайки каза на мен, че Мия Абдулла, че сега много върши тази сунет и беше, той казваше за дигането на ръцете. Мия Абдулла Сахиб каза, след този ден изоставих да вдигам ръце в молитвата и също амин не казах на глас. Мия Абдулла Сахиб каза, че не гледах на обещания Масия алейхи салату вассалам, че той дига ръце или казва на глас амин. И нито той рецитирал бисмилла на глас. Мирза Башир Ахмед Сайф каза, че аз казвам, че обещания Масия алейхи салату вассалам неговата работа така беше, както Мия Абдулла е обяснил. Но ние ахмадите в времето на обещания Масия алейхи салату вассалам и след него и до днес е това също, така вършим това, че не се караме помежду си в това, дали да казваме амин на глас или не. Някой вдига ръцете и сега никой не върши така. Освен това, който нови ахмади влизат в джамата и те имат навик за това, бавно те също изоставят. След това той каза, че някой хора рецитират бисмилла на глас, но никой не рецитира така. И обещания Масия алейхи салам каза, че тези всичките начини са от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Но тази работа, която пророк саллаллаху алейхи ва саллям е вършил дълго време, това е тази работа, за който обещания Масия алейхи салам е продължил в своето време. И така, един въпрос има, че в молитвата, когато човек стои в киям и къде да изостави ръцете, Сайфзада Мирза Башир Ахмед Сайф каза, че Молви Сайед Мухаммад Сарвар Шах Сайф каза на мен, че един път първия халиф, той получил писмо, защото някой изоставят ръцете на корема, някой на гърдите и затова едно писмо дойде първия халиф, че когато човек стои за молитвата, къде да изостави своите ръце, че
Въпрос беше дали изоставим ръцете в молитвата на гърдите. Молви Сахиб рецитирал чел това писмо пред обещания Масия алейхи салам и каза, че тези традиции, които имаме, там хората някой казва, те са правилни, някой казва, не са правилни. Обещания Масия каза, че моли са, вие да търсите, наистина ще получите традиция. Обещания Масия каза, защото въпреки това, че в началото бях ханефи, аз никога не изоставих ръцете в молитвата до корема. Винаги до гърдите изоставих своите ръце. И ние опитвахме това. Обещания Масия алейхи салам каза, че много пъти опитвахме това, че където ние имаме желание, това наистина излиза от традициите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Първият обещания Масия каза, дали ние знаем преди тази традиция или не. Той каза на първия халиф, че вие трябва да търсете, наистина ще получите такава традиция, защото аз мисля, че има такава традиция. Молви Сарвар Шах Сахиб каза, че в това първия халиф отиде и след половин час вземайки една книга в своите ръце, каза на обещания Масия, че Хазур има една традиция и така традиция има, че Абу Бакър и Умар двама разказва това, че там няма разногласи в тази традиция. И че това е беркат на обещания Масия алейхи салату ва салам, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям също е изоставил ръцете до гърдите над корема. И един човек питал, че къде да изоставим ръцете. Някои хора с много дълбоко отиват в тези въпроси. На едно място това слушахме, че да търсете, че защото аз мисля, че над корема може да изоставим ръцете. На друго място някой друг човек питал. Там той искаше да поправи неговата грешка. Той каза, че може би да гледаме нещата в молитвата, но трябва да нашето внимание трябва да се обръща към Бога в молитвата. Но вниманието трябва да се обръща. Това е целта на молитвата. В ташахуд да дигаме пръста или не, един човек питал, че в атаят ташахуд седейки долу, защо изоставим, защо дигаме пръста. Той каза, че в неграмотното време хората дигаха този пръст, когато псуваха един на друг. Затова Сабаба казват за този пръст. Бог е поправил тази грешка и каза, че казвайки, когато че Бог е един да дигате този пръст в молитвата, че това грешното име, което дадохте на този пръст, да стане този пръст не за псуване, да стане свидетелствайки, че Бог е един. И така и хората се пиеха алкохол 5 пъти в деня и затова Бог е дал молитвата 5 пъти. И така и в навеждане пред в молитвата и в сажде дали се молим молитвата от Корана. Молви Абдул Кадир Сахиб питал, че в руку и в сажде дали рецитираме молитвата от Корана. Той отговорил, че в сажда и руку там човек се навежда, самирение има и думите на Бога. Това са великите думи. В традициите не пише никъде, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е рецитирал в руку и сажде някой молитва от Корана. Саййид Мирза Башир Ахмад Сахиб
Затова каза Мия Хайрудин Сайб Шейх Вани обяснил това на мен, че един път обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че в много да се молим в молитвата, в своя език трябва да се молим, но това, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям е обяснил на нас, трябва да рецитираме така, както той е рецитирал в руку, Субхана Раббиял Азим, и в сайде, Субхана Раббиял Ала. Трябва да рецитираме и след това наистина може да се молите на своя език на Бога в руку и сайде, да не рецитираме молитва от Корана, защото Коран е чистата дума на Корана и това е много велик. И в руку и сайде човек се навежда пред Бога. Затова трябва да уважаваме думите на Бога и Корана. Втория халиф разияллаху таала питал някой на него, че защо не може да рецитираме молитвите от Корана в сайде, защото това има смирение. Ние се наведаме пред Бога. Трябва да рецитираме там. Той е отговорил, че аз вярвах това, че в сайде, че трябва да рецитираме, но получих думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той каза, че в сайде не трябва да рецитираме молитвите от Корана в сайде. И така и Муснид Ахмад бин Хамбал, книгата на хадисите, там пише една традиция. Ако тези неща нямаха, че има смирение, няма да съм съгласен с това, че щом в сайде има смирение, трябва да рецитираме, трябва да бъде позволено да рецитираме молитвите от Корана. Той отговорил, и това беше вярвание на вярата на имам Малик, че в океана всичко е позволено. Един човек дошъл при него и каза, в океана също има че в океана всичко е позволено. Той каза, че всичките неща са позволени, а не е това позволено, което е забранено в Корана. Че същия отговори от мен, че наистина има смирение в сайде, но тези неща, които са в Корана, молитвите, не трябва да рецитираме ги в сайде. С молитва човек се наведа и Коран вдига на него човек на горе. Затова не е позволено да рецитираме молитвите на Корана в сайде. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям Масия Мауд алейхиссалату вассалам имаме обяснение, тогава не трябва да постъпваме против него тези неща. Дали ние разбираме или не, ние ще вършим така, както пророк е обяснил. В наведане в ръку пред Бога, някой пристигат там, всичките знаят, че така неговия рекет, ако късно идва и в ръку отива в молитвата, някой пита, че човек, когато идва в ръку, дали то има за неговия рекет или не. Обещания Месия алейхиссалату вассалам питал от другите грамотни учени хора, че какво разказва различните учени. Най-накрая той е обяснил и решавал и каза, че нашата вяра е това, че човек след имам дали трябва да рецитира сура Фатиха, но бавно да се рецитира, че след него, който има хора, които правят молитва, те също да слушат и да рецитират, че след всяка
стих толкова бавно да чете, че след него хора да четат също. И които се молят след имама, те трябва да слушат и да рецитират. То е задължително да рецитираме сура Фатиха, защото то е умул кутаб. Но онзи човек, че въпреки че той не пристига до молитвата и най-накрая пристига в ръку, преди това той не е в то негова ръкът има, той не рецитира сура Фатиха, защото в традиция пише, който получил ръку, негова ръкът има. Има двама групи за тези. На едно място пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че в молитвата трябва да рецитирате сура Фатиха. Това е умул китаб. И това е истинската молитва. Но онзи човек, че въпреки той бързо идва, но не получил сура Фатиха и отива в ръку, за това, че религията улеснява работата на човека, за това пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, че има за неговия ръкът. Там няма, той не съпоменава сура Фатиха и така им улеснява работа религия за него. Бог, обещания Масия каза, че Бог е направил моето сърце така, че който не е позволено работа от религията, аз не върша това. И то е ясно, че когато молитвата един човек, той е получил 3 части и една част той не може да свърши, тогава няма проблем. Човек трябва да вземе това, което улеснява религията, и един човек, който не идва в молитвата и тогава той закъснява нарочно, тогава няма файда за неговата молитва. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб каза, Молви Шер Али Сахиб разказал мен, че обещания Масия алейхи салам с строги думи казваше, че човек трябва да рецитира сура Фатиха след имама. Но също казваше, че въпреки че това е много важно сура Фатиха да рецитираме, аз не казвам, че онзи човек, който не рецитира сура Фатиха, няма неговата молитва. Защото много има такива хора, които не казваха, че сура Фатиха не е задължително. Мирза Башир Ахмад Сахиб каза, аз казвам, че ханафите казват, че след имама човек да стои мълчаливо и да не рецитира нищо. И ахле хадис казват, че човек трябва да рецитира след имама сура Фатиха. И обещания Масия алейхи салам помагаше на ахле хадис, но въпреки че той вярваше така, той не казваше като ахле хадис, че онзи човек, който не рецитира сура Фатиха, няма молитва за него. Мунши Рустам Али Сахиб, давайки отговор за неговия въпрос, обещания Масия алейхи салам написал едно писмо, че ако има молитва човек, когато не рецитира сура Фатиха, но трябва да рецитира един стих или два стиха, то трябва, ако имам рецитира много бързо, който след него стоят, те трябва да бързо да рецитират няколко стихове, да не рецитират така с глас, че да беше трудно за имама да рецитира, да не слушате какво казва имама. Ако не можахте да вършите така, тогава няма проблем, но трябва да слушате какво казва имам. Така има молитва, но това не е много хубава молитва. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб пише, Мия Хайруддин Сахиб Секвани, написайки каза на мен, че за сура Фатиха питах след имама дали рецитираме сура Фатиха или не.
Тогава той отговорил, че сура Хамд дали е хубаво. Аз питах, че ако не рецитираме, дали има молитва, той каза, има молитва, но най-хубаво е, трябва да рецитирате сура Фатиха Алхамд след имама, че ако нямаше такава нещо, тогава в Ханафи мазхаб, религията на ханафите, бяха много хубави хора, учени хора. Как те станаха толкова хубави? Намаз може да стане с 9 начини. Разлика е коя е хубава. И така и някои казват амин на глас или някои казват амин не на глас. Пис Раджул Хак Сахиб разказва, че Молви Абдул Карим Сахиб мархум каза, един човек, който живееше в Сиалкот, всеки ден ние казваме, че да рецитирате след имама. И много разказахме на него, но той не беше съгласен с нас. И не рецитираше алхамдулилlah след имама. И така се молеше с нас един път. Обещания Масих алейхиссалату вассалам, той дошъл в Кадиян. И така говорихме за тази тема. Това обещания Масих алейхиссалам каза, в молитвата трябва да рецитираме алхамд след имама. И той не каза нищо от Корана, от радистите. Слушайки тези думи, той започна да чете алхамд шериф след имама. Един човек питал, че човек, който на обещания Масих алейхиссалам, човек, който не рецитира алхамд след имама, дали има неговата молитва или не. Обещания Масих отговорил, че да не питате този въпрос, че няма молитва или не. Трябва да питате, че в молитвата да рецитираме алхамд или не. Аз казвам, трябва да рецитираме. Дали това ще стане молитва или не, това само Бог знае. Ханафите не рецитират и много учени хора в ханафите и божиите хора са били. Ако нямаше тяхната молитва, тогава кафке станаха божиите хора. И каза, че аз имам връзка с имам Абу Ханифа и аз много уважавам на него. Не мога да казвам, че няма молитва в нашето време. В това време всичките традициите не бяха написани и това скрито нещо, което беше преди не беше казване на хората. Сега казвам, ако сега не сега рецитира, наистина неговата молитва няма да бъде прията при Бога. Аз ще отговоря, че алхамд трябва да рецитираме след имама. Един ден питах от обещания Масих алейхиссалату вассалам, че Хазур, кога трябва да рецитираме? Той каза, че където има възможността да рецитираме, че когато имам да спира тогава, той отговорил, когато има възможността. За молитвите, когато им колективно се събираме молитвите Зохар, Аср, Магриб, Иша, хората не знаят. Мирза Башир Ахмед Сахиб каза, слушах от обещания Масих алейхиссалам, ако имам води намази Аср и един човек идва, който трябваше да прави Зохар намаз, или има молитва за Иша и един човек е дошъл, който трябва да рецитира Магриб, трябва той преди това Зохар да рецитира и след това да отива при колективната молитва след имама. Джама бейну салатен има два начина. Ако човек закъснява в джамията, когато има молитва, за това обещания Масих алейхиссалату вассалам е каза това, решава това в религията. Те човек знае, че имам води на молитвата Аср, тогава той преди това да се моли молитвата Зохар. И ако той знае, че имам води молитвата Иша, затова преди той трябва да рецитира самия Магриб намаз. Но
ако той не знае, че каква молитва води имама, тогава той трябва да влиза в колективната молитва. Така каквото ще бъде молитвата на имама, това ще стане за него. И след това, че ако има молитва за Иша, и един човек идва, който трябва да се моли Магриб намаз, ако той знае, че това е молитвата за Иша, тогава той преди ще рецитира, ще прави Магриб намаз, след това ще отива при имама. Но ако той не знае, че каква молитва има, тогава той ще отива при имама, след него ще моли и така неговата молитвата Иша ще стане и след това той ще рецитира и чете Магриб намаз. И след Аср намаз не е позволено време за молитва. Ако някой рецитира Аср, как той ще прави Зохр намаз? Той отговори, това е истина. Това е заповед, че след Аср намаз няма молитва, но това не означава, че ако не мислейки става така, той не може да рецитира Зохр намаз. В такава състояние, след молитвата Аср, той може да рецитира Зохр намаз, да прави молитва. Ако той не знае това, той може да. Той каза, че аз слушах това от обещания Масия алейхи салам. Два пъти слушах. Аз помня, че обещания Масия алейхи салам. Втори път някой питал, той отговорил, че аз обясних за това, че трябва да спазваме молитвите както е закон, но ако някой не знае, че имам какъв намаз води, дали Магриб или Иша, и той трябва да отива при имам, след имама, така неговата молитва стане същата като имам, след това той да води изостаналата молитва. Обещания Масия алейхи салам беше неговата навик, че суннет намаз той молеше в къщата. Шейх Якуб Али Сайф Ирфани пише, че обещания Масия алейхи салам от началото беше неговия суннет, че той рецитира, правеше суннет намаз в дома и колективната молитва правеше в джамията. Така той до края на своя живот. И когато след молитвата гледаше, че някои хора, които влизаха в молитвата и те не свършиха своята молитвата, няма път, така той правеше суннет намаз в джамията или в джамията след молитвата, когато седеше, така той правеше суннет намаз в джамията. И обещания Масия алейхи салам беше неговия навик, че в едно време някои студенти, те не мислейки разбраха, че суннет намаз не е важно, защото те не гледаха на него. Така първия халиф разияллаху анху в тълкуването на Корана 10 Коран каза, че един път обещания Масия алейхи салам беше неговия навик, че след фарз намаз той отиваше в дома и аз също правя така. И някои деца не могат да разбират и имат навик, че след важната молитва фарз те отиват от джамията. И аз мисля, че те не правят суннет намаз. И аз също гледам. Те трябва да помнят, че Масия Маула саллаллаху алейхи най-първо правеше суннет намаз в дома. Първия халиф питал, някой може да свидетелства за това. Така Сайбзада Мирза Махмуд Ахмад Сахиб, той седеше там в джамията, той стана и на висок глас каза, наистина това беше навик на обещания Масия алейхи салам, че преди да отива в джамията правеше суннет намаз в дома и правейки задължените молитви в джамията се връщаше дома. Най-първо правеше суннет намаз в дома. И Мирза Башир Ахмад Сахиб също така каза. И Мир Насир Наваб Сахиб, Мир Исаак Сахиб и така Тагдас
неговия слуга Хафиз Хамад Али Сахиб също свидетелства за това. Затова питали, че да някой да стане ходжа, те така водят намаз да парите. Той каза, че които са имами, ако да починам на тях, че така то е, те имат професия за те не се молят, но то е като един магазин, където те отварят и така те прекарват живота за себе си и за своите деца. И така имат много проблеми също и ходите да станат имама, те отиват в съдите, това не е имамът, така това не е позволено. Те се карат, че аз ще бъда имам в тази джамия и така се карат хората, се карат помежду си. И сега също става. И така човек, който води като професия молитвата, онези хора, които така водят, това не е позволено след тях да върши молитвата. Те само заради парите правят тази работа, но молитвата е служене пред Бога. И човек, когато върши тази работа, не заради Бога, това не е позволено. Че има и хора, които казват, че обещания Масия не верниците. Той каза, че ние не трябва да се молим след такива хора, че онзи човек, който са нашите противници, за това те не са, това не е позволено, че от нашия джамат някой да рецитира молитва след някакъв тази ходжа, който не вярва в мен. Дали един жив може да се моли след един мъртъв? Това не е позволено на вас, че един човек, който мисли, че аз не съм от Бога, да се молите след него. Трябва вашия имам да стане от вас. В това хадис Бухари Шариф има пише, че имамукум минкум, че защо да не молим молитва след другите? Някой питал, че онези хора, които не вярват в вас, вие забранихте защо своите членове да се молят след тях. Обитания Масия каза, че онези хора, бързайки и не мислейки правилно на тази система, която Бог направил, отказват от това и не вярват в тези знаците и чудесата. И тези проблеми, които са над исляма, те не се обръщат внимание към това. Затова Бог казва, че Бог приема молитвата само от богобоязливи хора. Затова казах, да не се молят след такива хора, които са такива, защото тяхната молитва няма да бъде прията. Един питал дали да се молим молитвата след неахмадите. Каза, че те казват, че ние сме неверници. Който казва на един мусулманин неверник, той е самия неверник. Затова не е позволено да се молим след тях. Има и в тях, които мълчат и не казват нищо. Те също са от тях. Няма позволено да се молим след тях също, защото те в сърцата нямат такава вяра. В сърцата те са против нас в сърцата си. Те не казват, но в сърцата има, те са нашите противници. Затова не е позволено това. Че члена на джамата да не се молят след другите, каза, бъдете търпеливи, да не се моляте след другите. Така и за вас победа и успех. И така ще имате развитие в този джамат. Вижте в съвета хората, които не говорят, че хората не говорят със своите противници. Ако вие
сте Ахмади, тогава вие сте заради Бога Ахмади. Затова винаги гледате на Бога. Когато ще бъдете чисти, тогава ще имате развитие. Нека Бог да ни даде възможността да станем чистите членове на този джамаат, който обещания Масия алейхи салам иска от нас. Най-накрая искам да се молите за Ахмадите в Алджазайр. Това е нов джамаат, там са нови Ахмади, но те са твърди в вярата си. Там има много проблеми за Ахмадите. Има ялби дела срещу Ахмадите. Някои са в затворите. Така обвиняват, че те са като Даиш хората. Наузбилла. Ако сега във всяка държава най-мирните и който подчинява законите на държавата, те са членовете на Ахмадия джамаат. Но те така искат да обвиняват, на нас. Полиция, отивайки в домовете и дадоха проблеми на жените. На една жена те казаха, че да не носят хиджаб. Тя каза, може да убиете на мен, но няма ще нося хиджаб. И така и съдите не са решават правилно. Един съдия каза, че ако се отказват от Ахмадия джамаат, ще си свободен. Той каза, че аз ще умирам, но няма да оставя Ахмадия, че това е истински ислям. Тогава той каза, ти каза така, сега ти ще бъдеш целия живот в затвора и там ще умираш. Такава състояние имат сега в там. Нека Бог да улеснява състоянието за Ахмадите и да им даде твърдите стъпки и противниците, които са на Ахмадия джамаат на исляма, които те вършат, нека Бог да ни наказва и да пази всеки Ахмади от тези жестоки хора. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر